Добре. Здравейте, продължаваме нататък с питонските неща. Видяхме какво е REPL, вече ще почнем да го ползваме. Днес ще си поговорим за if statements, защото без if statements няма как да напишем смислена програма и да решаваме съответно задачата, така че нека да видим за какво става на въпрос. If statements, както всички знаем от основите по програмиране, с if statements контролираме потокът на нашата програма или контролираме разклоненията на нашата програма, контролираме в коя посока ще поеме кода. Най-общо казано control of the flow of the program или чрез нашите if statements, изразено като диаграма, казваме кое парче код да се изпълни на базата на какво условие. Обикновено имаме някакво условие, ако това условие е истина, изпълняваме тялото на if. Ако това условие е лъжа и имаме else statement, изпълняваме тялото на else. В езиците за програмиране, с които аз съм се занимавал, else е пожелание. Else е optional. Което означава, че не може да има само if true, изпълни нещо. Else не ни интересува, не искаме нищо друго съответно да изпълняваме. Другото нещо, което обикновено учиме, когато се занимаваме с if, е, че може да правиме if, else if, else if, else if, т.е. може да навържем повече от една проверка на едно нещо наведнъж. И как работи това нещо? Обикновено, ако имаме if, някакво условие и то е истина, ще изпълниме само тялото на тази част на if-а, на която съответно условието е било истина и ще излезем от целият if. Ако обаче това е false и имаме else if, в Python else if се пише elif, пак проверяваме, пак правиме стандартната if проверка, изпълняваме тялото на този else if, който първи даде истина, и ако всички else if и фейлнат и стигнем до else и имаме else statement, ще изпълним тялото на else statement-а. Общо взето така работи if-а. В Python if изглежда последният начин. If някакво условие, две точки и на едно стандартно разстояние от началото на if-а, тялото на if-а. Насякъде тук съм написал ключовата думичка pass в Python, защото pass означава празно тяло. Не може просто да оставите 4 спейса и нищо, защото това не е валиден синтаксис. И също така коментарът не се брои като част от тялото на даден израз, така че ако искате да направите празно тяло, просто използвате ключовата думичка pass. If, ако искам да имам if else, се пише съвсем стандартно if condition, тялото на 4 спейса, else се намира на същото отстояние, на което се намира и главният if, отново pass. Може да направим if else if, като отново else if в Python се пише elif, и може да направим if elif, колкото елифи искаме отдолу и съответно накрая else. Всичкото това са възможности, които Python ни дава. Съвсем стандартно, както очакваме, както са в другите езици за програмиране, имаме си пълният набор от if проверки. Така. И сега почваме с важните неща. И сега почваме с малко по-специфичните Python-ски неща. Изразът, който пишем в if, се оценява, разбира се, от Python, и ако стойността, до която се е оценил, е булево true или булево false, то е ясно какво се случва. Или има true, или има false. Това е. Ако обаче стойността, до която се оцени condition-а, не е булево true или false, Python прави допълнително обръщане на този резултат към булево true или съответно false, използвайки вградената функция bool, и сега ще я видим, и получава съответно true или false. Тоест, имаме имплицитно кастване, ако напишем if и изразът, който сме написали в if-а, не се оценява до крайно true или false. Какво имам предвид? Ами представете си, че condition е просто някакъв string. Това е валидно за Python. Може да напишете if condition. Тъй като condition е string, Python реално ще направи ето това за вас, зад сцените, както се казва, ще каже bool от condition. И сега, какво си казахме предния път? Нещо трябва да се тества. Искам набързо да го тествам. Ами, вместо да отворя програмата с примерите, която след малко ще ви покажа, аз ще си отворя едно REPL и какво ще направя. Ами, ще кажа, че имам condition ми е some string и ще пробвам bool condition. Това нещо ще ми върне true. И даже ще пробвам if condition 0, 2, 3, 4 print true и ще кажа if bool condition 0, 2, 3, 4 print
True. И даже ще питам дали condition е равно на bool condition. Това е интересно. Това според вас какво ще върне? Това ще върне false. Защо? Защото condition е string. Само по себе си condition е string, докато булевата репрезентация на стринга е true. Ето, булевата репрезентация на стринга е true. Единствено и само булевата репрезентация на празния стринг е false, и след малко като стигам до примерите ще видим, че празния стринг е така нареченото false value. И ако кажа if празен стринг 0234 print here, няма да влезем съответно в този if. Така че REPL-то е изключително мощен инструмент и ние постоянно ще го ползваме. Тъй. Та общо взето, ако напишете нещо такова и тук стойността на condition не е string, Python ще го касне към string, тук стойността не е булева, не е boolean, Python ще го касне към boolean и зависимо от това дали се получи true или false, ще изпълни остатъка от структурата на if. Освен ако не правите експлицитна проверка с is. Това е специална ключова дума в Python, която се използва за експлицитно проверяване на нещо, например, дали нещо наистина е true или дали нещо наистина е false. Какво имам предвид? Ами, ако пак имам същия пример, condition е равно на някакъв string и кажа if condition is true, ние няма обаче да влезем ето тук в това, защото condition не е true. Вижте какво имам предвид. Какво казахме? Condition е string и ако просто питам if condition, Python ще обърне condition към булева променива и ще получи true. Обаче ако попитам condition is true, самият булев израз condition is true е false. Вижте това, което пишем ето тук, е израз. Това е просто някакъв булев израз. И is е ключова думичка, която може да участва в други, на други места съответно в Python, защото то е булев израз, който ще оцени в крайна сметка целият израз до или true, или съответно до false. А защо condition is true ни връща false? Ами защото condition всъщност е string. Нещото, което ще върне true е фактът, че true is true. Или някакъв израз, който израз, ако се оцени, това тук едно е равно на едно в скобите е булев израз, който ако се оцени до true или false, съответно ще ни се върне true. Обаче ако кажа 1 плюс 1 is true, това нещо ще върне false и даже тук ще ни даде warning и ще ни каже, абе, ти сравняваш число с is, с булево, искаш и по-скоро да използваш равно-равно в този случай. И това ще ми каже съответно, че е false. Тоест, в Python имаме специален оператор, който се нарича is, който ще провери дали нещото от лявата му страна е boolean, true или false, и ще каже true, ако примерно тук е true и тук съответно искаме true, или ако тук е false и тук съответно искаме false. Това важи в абсолютно същото. Condition is false, важи и с false, false is false, ще върне true, true is false, ще върне false, и нали, ако каже 1 е равно на 1 is false, ще върне. Тук мисля, че трябва да сложа. Да. Искам да сложа скобички, за да накарам Python да оцени първо това нещо вътре. Иначе ще оцени. Иначе. Първо ще оцени това. И след това ще сравни едно с резултат, който ще бъде съответно false. Така че затова му слагам скобички, за да. Абсолютно също, като дори тези са програмирани, искам да го накарам да има някакъв специфичен приоритет. Така, в Python отрицанието не е bang, това е невалиден синтаксис. В Python отрицанието се прави чрез ключовата думичка not. Not на някакъв булев израз е ясно какво ще направи. Ако булевият израз е true, ще върне false. Ако булевият израз е false, ще върне true. Имаме not true е false, имаме not false е true. Това са ни двете неща. Чрез not правим отрицание съответно в Python и може да опитаме if not true, 0234 print here. Тоест може да използваме нота в подобни изрази, ако пък напиша false, 0234 print here. Съответно ще изкара here. Защо? Защото not false е true.
Бре, и примери. Дайте сега да покажем няколко примера. Аз тук съм се подготвил. If true. Общо взето, if оценява... Какво трябва да запомня? Дайте само, може би още вече да направим обобщението. Ето тук. If condition. Това, което ще направи Python е, че ще види първо. Кондишъна true или false е. И ако не е true или false, т.е. ако не е от булев тип, ами от всякакъв друг тип, ще направи имплицитно кастване на какъвто и да е тип тук към съответното булево число и към съответният булев тип и най-често ще получиме true, освен ако ето тук в булево от condition не стои нещо, което е така нареченото false value. Имаме неща, които се наричат false values, които са празен string, иначе на всеки друг string ще бъде true, които са празен списък, иначе на всеки друг списък ще бъде true, които са празен речник, иначе на всеки друг речник ще бъде true, които са празен, празен стринг казах, празната стойност, none, null, също ще ни върне false и това мисля, че са, аха, и нулата. Това мисля, че са най-често срещаните фолзи стойности, които могат малко да ви ухапят, защото вие може да имате някаква променлива и да кажете if variable 1, 2, 3, 4 print something с намерението, че ако в variable имате каквото и да е число, стига да не е none или нещо друго, искате да изпълните код, обаче ако във variable ви дойде false стойност, вие няма да може да влезете тук. И това понякога хапе, понякога се случва, затова е най-добре да си правиме if проверките максимално експлицитни. Вместо да кажете if expression, да сте сигурни какво искате да имате. If expression is true или is false или равно-равно на съответно нещо. Хубаво е да са малко по-експлицитни проверките, но това ще го видим съответно с задачите. Сега, какво имаме тук? Имаме print true is true. Ако го пусна този екзампъл, ще видите, че влизаме тук без никакви проблеми. Така. If false, тук няма да влезем. Тук съм написал някакъв израз 2 плюс 1 плюс 5. If expression, какво всъщност ще се случи? Ами, както си говорихме, знаем, че Python ще обърне този expression към boolean и ако този boolean е true, ще влезем в тялото на if-а. Този boolean ще бъде true, освен ако не е 0. 2 плюс 1 по 5 не е 0, така че знаем, че ще бъде всичко окей. Сравнението става абсолютно нормално с равно-равно, като равно-равното ще ви даде истина, ако двете неща от ляво и от дясно са еднакви наистина по тип и еднакви наистина по стойност. Тоест, ако се опитам да сравня стринга 123 с числото 123, равно-равното ще върне false, защото равно-равното изиска и двете неща да са еднакви по тип. И ако са еднакви по тип, да се върнат съответно еднакви по стойност. Така, казахме за is. Is ще провери дали нещото в expression е boolean и няма да направи, както тук си казахме, if expression, няма да направи този implicit conversion. Ето това нещо няма съответно да се случи. Това означава, че ако expression не е наистина литерала true, то ние няма да влезем в тялото на if-а. И това е начинът, по който се проверяват неща, които искаме да са точно true или съответно да са точно false. Така, и ето тук имаме boolean. Boolean може да го проверим по този начин, може да го проверим по този начин. И може да го провериме по малко по-експлицитният начин, за да сме сигурни какво точно искаме да проверим. None стойностите са много интересни. None стойностите сам по себе си булевата стойност на none е false. Обаче, ако кажа not на това нещо, съответно ще бъде true. Което означава, че ето true entering this if statement. Аз би трябвало да вляза в if not a null. Какво ще стане? A null ще бъде оценено до булевото false,
И след това ще имам not от false, ще стане true, което ако сега го пусна, ще ми каже entering this if statement. Тоест, това е един от начините, по които може да проверим дали нещо не е нам. Но, ако искаме да проверим дали нещо е нам или не е нам, може отново да използваме is или is not и да кажем if anal is nan, направи нещо. Ето това, more explicit way, е малко по-експлицитно, което означава, че като го прочетете, след това ще ви е малко по-ясно какво сте искали да направите. Искам да проверя дали нещо е nan или със същият успех искам да проверя дали нещо не е nan. Ето тази проверка е доста често срещана в Python и и е по-добре да се пише така, отколкото просто if anal. Защото if anal е доста по-общо и ще го обърне съответно към някаква болева стойност. А ние може конкретно да искаме да проверим нещото да не е nan и да не ни интересува каква друга стойност е. Тогава се прави с is nan или с is not nan. Като nan, отново това е null value-то в Python. И какво остана да видим? Да, останаха няколко още примера. Показах ви преди малко false values. Това са false values, които, бидейки каснати към булев тип, ще бъдат равни на false. Празен списък, празен речник, 0, празен string. Всички тези неща, каснати към boolean, ще бъдат равни на false, което означава, че ако ги сложите просто с if, няма да влезете вътре. Ако искате да влезете, когато имате false стойност, правите отрицание с not. Съвсем, съвсем стандартно. И последното нещо, което остана от примерите, което трябва да покажем, е множество проверки. If, elif, elif, else и вложени съответно ifове. If, elif-а се пише супер стандартно. Вижте. If today, Monday, направи нещо. Else if today Tuesday, направи нещо. Else if today Wednesday, направи нещо. И накрая завършвам с else, което означава, че ако днес не е нито понеделник, вторник или сряда, тогава направи нещо съответно за останалите дни. Съвсем стандартна структура на if, else if, else. Като else if в Python се пише с elif. И последното нещо, което всъщност може да правим без никакъв проблем в Python, е като имаме if, в тялото на if-а да имаме друг if, или казвано по друг начин, да влагаме if-ове колкото искаме без съответно никакъв проблем. Това влагане може да го правим до безкрай. Разбира се, има си такса, която плащаме, и тази такса е четимост. Но когато стигнем до четимост, ще си говорим съответно за четимост. И общо взето това е. If в Python, мощен инструмент, каства се към boolean, освен ако не използвате експлицитната проверка с is, силно ви препоръчвам да си отворите един репъл, да минете през всичките тези примери, които аз показах до сега. И веднъж като ви минат през ръцете и веднъж като започнете да решавате задачи, според мен ще е абсолютно окей всичко. Така че стига толкова от мен за ифовете.